Това, което е безспорно, е, че Христо Стоичков и с това първо място показва, че е най-голямата фигура в българския футбол. И кой каквото иска да си говори, просто нито му е на нивото, нито му е на успехите. И аз, както колегата, бих препоръчал, четете книги, образовайте се и тогава коментирайте.